Добре де, когато хората се учат да медитират, а много хора не успяват да стигнат до момента на медитацията, защото вътре в тях това притихване не се случва. И аз си мисля, че всъщност медитацията може би не трябва да я дефинираме като спиране на мислите, а по-скоро като едно насочване в посоката, която на нас ни е необходима, така че да откриеме това, което в момента имаме нужда да разбереме за ситуацията, в която сме, за нас самите. В този ред на мисли, какво означава притихването? Контрол на мисълта, елиминиране на контрола, спиране на комуникацията с околните и задействане на комуникацията само с нас, или насочване на вниманието ни вън от нас към всички шумоизточници, които са artificial или натурални, или зависи от това в каква среда се намираме. Пътища най-различни. Ние сме доста свързани с тялото, с телата си и всъщност телата често са, първо трябва да успокоиме телата, често трябва да ги умориме, но много често медитацията естествено възниква, когато тялото е уморено. Някакси всъщност много от хората, които се занимават с активно физическа дейност или тренировки, стигат до едно медитативно състояние, без да го съзнават и без да го търсят. Едно състояние, което са на притихналост. Има си, примерно някои хора ходят за риба, под претекст, че всъщност те влизат в хармония с природата, не говорят известно време и всъщност това е техният начин тяхната медитация. Ние имаме една медитация от 22 години практикуваме, наричаме Life Trance Circle, която използваме музиката като път към притихването. Да ви разкажа ли повече за това? Направо ни покажи как го правите. То не е точно. Аз не мога да го покажа, защото то е повече кръг от хора. Така. Събран около колекция от музикални инструменти от цял свят. Имаме най-различни и тибетски такива купи, и детско акордеонче, детски такива металофончета, имаме бас-китара, имаме африканска кора, т.е. като африканска арфа, имаме келтска арфа, имаме тези три инструмента, имаме китари, имаме наистина голяма колекция от най-различни музикални инструменти. Събираме се в кръг от 22 години, всяка седмица. Минаваме отвъд думите, т.е. приемаме, че всички няма да говорят от началото до края, след което казваме какви са правилата. Правилата са, че не е задължително да се свири, може да се присъства, просто някой може да слуша музиката, някой може да спи. Спането е окей в този кръг. Защото има много хора, които живеят много интензивен, напрегнат живот и те естествената реакция на тяхното тяло, като влязат в такъв кръг, е просто да заспят. Те имат нужда първо малко да си починат. Често този сън трае около не повече от 30 минути и те се събуждат в много различно вибрационно състояние, защото ние междувременно започваме да изграждаме една звукова среда, която е хармонична, която работи на много нива. Ние самите не си даваме ясно сметка точно какво правим. Мисля, че това научно трябва да бъде изследвано сигурно се водят такива изследвания, ние просто го практикуваме. Тоест, може да се медитира, може да се танцува, може да се спи, а може да се използва колекцията от музикални инструменти и гласа, да се създава заедно едно звуково пътуване.
Второ условие, което казваме, ако някой може да свири на някои от тези инструменти, ходил е на уроци, знае там различни песни, ние наричаме готовите музикални форми, ги наричаме заготовки. Ако знае песни, мантри, музикални стилове, блуз, джаз, рок-н-рол, всички тия неща, да ги остави на страни. И ако има инструмент, на който той може да свири, да не го ползва този инструмент. Да се насочи към инструменти, на които все още не може. Аз съм водещ на тези медитации от 22 години. Аз не мога да свиря на нищо. Не знам нотите, нищо не мога да повторя от това, което свиря. В същото време фактите говорят, че последните 10-15 години съм работил с някои от най-известните и виртуозни музиканти. Тоест, аз съм се превърнал в някакъв интуитивен музикант. Към музиката може да има някакъв напълно различен подход. Така че, правим един ритуал, в който ние обикновено се събираме обикновено медитациите са вечер. Събираме се около... трябва да има запалена свеж. Около светлина. Светлината символично е в центъра. Завъртаме светлината по кръга и всеки се представя с каквото име реши. Може името на личната си карта, може да се представи с някакво име, което му хрумва на момента. Може да е абсурдно или абсолютно спонтанно. Може да се представи с звук. Може да каже, аз съм... Това е валидно име в този кръг. А може и да се представи с личната си тишина, с безмълвното си име. И след това правиме нещо като гранична бразда, като 5 минути тишина, която ни отделя от света на думите, от света на етикетите. И тръгваме на едно пътуване, в което ние започваме да комуникираме с звуци. И сега тук има нещо много интересно. Да кажем, сега говориме. Аз съм в режим предавател, вие сте в режим приемател. Ако, да кажем, в този кръг всички почнат да говорят, ще стане една говорилня, няма да можем да разбереме кой какво казва, нито пък ще може да водиме разговор. Устата не може да води 10 разговора едновременно, ушите не могат да чуват. Но, ако започнем да комуникираме с звуци, тогава всички можем да бъдем в режим и предаватели, и приематели, защото ти чуваш звука на всеки и твоя звук го чуват всички. Тоест между всички нас текат потоци от информация от всеки към всеки едновременно. И ние не само, че общуваме, ние общуваме в реално време, сътворявайки един звуков поток, който може да заприлича на мандала, звукова, която става все по-хармонична и се развива по непредсказуем, в непредсказуема посока. Тази траектория звукова, която всъщност това е доста сложна задача, толкова много хора, да кажем, случвало се по 20 и повече души да се хармонизират. Тази сложна задача ангажира целият капацитет на ума, той следи какво се случва и постепенно този музикален поток, който се образува, той минава през различни вълни, през различни форми, постепенно затихва и в един момент спира. И тогава ума, както е ангажиран, увлечен, заед от сложна задача, постепенно. И тук възниква вече едно пространство, което реалността се представя
в по-голяма степен. Но ние сме разработили много такива форми и методи за притихване, които са през изкуството и през сътворчеството. Просто ви разказах най-стария ни, старата практика, вървяща вече от 22 години. Всяка седмица продължаваме да я правим всяка сряда в Йога Дистрикт Мандала. 8:30, колекцията е там. Продължаваме да пътуваме. Всеки може да го преживее. Да, от една тишина до друга тишина. Музиката всъщност е превозното средство. Казваме, че музиката е цвета, но плода е тишината на края. Тишината на края тя е целта. Музиката е просто пътя, средството за достигане до тая цел. Когато имаш толкова много хора, които в някои случаи те не се познават. Да. Казваш, че те не знаят и как да свират на тия инструменти. Да. Как се достига хармонията между тези хора? Това е чудо. Това е чудо. Отнеми години наред да повярвам в това чудо, въпреки че се случваше, постоянно се случваше, ежеседмично се случваше. Има явно в самата природа на човека има стремеж към хармонизиране, към хармония. И въпреки че няма умение или хората имат различни умения, всяка такава сесия, тя не прилича на никоя друга сесия. Тя е абсолютно уникална, но някои хора заспиват, след което се връщат, някои почват на различни инструменти, след което, да кажем, намират точния инструмент и точния тон. В един момент се появява вече музика, която прилича на композирана музика. Mm-hmm. На музика, която някой е написал. Структурирана. Да. И всъщност тази форма на музикално сътворчество отвъд думите може да бъде изключително мощен генератор на музикални идеи също така. Ние записваме понякога сесии, даваме си сметка, че този интуитивен път може да бъде много плодотворен. Наистина. Да. Трябва да направите, може би, канал с такава записана музика. Сигурно е доста отпускаща и зареждаща. Тя съдържа и много грешки, обаче. Тя съдържа Тя е по-скоро като пътя, пак целта е тишината накрая. По-скоро, ако решиме най-накрая от това да извлечеме филето, да кажем, можем да продължиме нататък, създавайки някакви музикални форми, албум Но до сега не сме вървяли в тая посока. Просто даваме си сметка, че тук има диаманти, тук има... Но продължаваме нататък пак слагайки акцента на тишината на края. Тя е плода. Нали? Тя е това усещане за притихналост, будност, разширено възприятие. Но това може да се преживее. Така ние си говориме за това пак с табелки, нали? Защото думите са табелки. Това може да бъде преживяно. Ти си ни донесъл няколко инструмента. Може ли да ни покажеш кои са те? Мога да. Това са така някои от любимите ни инструменти. Всъщност тези двата сме ги купили от един много интересен музикален магазин във Виена. Това е... Мога ли да пробвам този? Да. Това се казва калимба, но тя е африкански инструмент, който е... Истинското му име е Мбира, Мбира, от Танзания, до Южна Африка, Южната
част на Африка. Обикновено там е с между 32 и 36 такива палеца и те използват едни големи като сушени тикви, като там, резонатори. Това обаче е немски, комбинация между немска технология, немска прецизност и африканска интуиция. Това е немска фирма, която ги произвежда с тази част. Тя увеличава тона, прави го по-продължителен. Да. Да. Като кожата на барабана. Да. Ама, добре. Дай ти на това. Твоя инструмент какъв е? Такива, те имат, всеки производител си слага свое име на това. Това един българин, един приятел ги произвеждаше, той ги наричаше Fly Drum. Има имени големи, които се наричат Hang Drum. Те са малко по-различни. Това са металофони, най-общо казано, направени от метал. Това специално се нарича кигонки. Така го нарича производителя му, ето го, кигонки. Това е някакси най-високия клас на тези метални. Много вълшебен инструмент. Той всеки е уникат като визия, като звук също. Оригиналната концепция идва от едни steel drums, метални барабани, които са в карибската музика. Но те са издълбани надолу, метални такива кръгли конструкции. Той е един много сладък звук, има го в едни карибски. След това се появи хенгдръм, нали, което тя прилича на летяща чиния. И оттам пък се появиха се и тези, които са с прорези и правят отделни тонове. Това са 8 тона, плюс това, ако го броиме. Mm-hmm. Метал резонира. Да. И всъщност различните нарези създават. Звучи все пак като нотите, хармонията. Да, те са хармонизирани, но не са до, ре, ми, фа, сол, си, до, всеки е по-различен.